Ето къде си. Къде отиваш сега? Да си мис. Е, там отиди, мамо, там. Да, Там, че мама тук не те вижда. А, така. Ай, танцуй. Не се чувства празна вънка, бързичко достатъчно добър пияш направиха. Е, сега ще почне пак, мамо, ме искам да танцуваш, айде. Ма стой там. Стой там, че мама не те вижда. Ай, танцувай там. Там. Не тук, там танцувай. Ръката горе. Ай, сега ще почват да танцуват баба и ще танцуват. Е, сега. Добре дошли, където звездите учат да танцуват. Не, но след танцуват си бъркато носа. Времето казани кой мислите? Виолета Марковска с 24 точки и Лиляна Раева 24 точки. Сега е моя ред за моя личен фаворит всеки си на слабости Георги Мамарев с неговата парчалка. Искам да видя как ще танцува, мама. Те танцуваха. Мъжете са първи. Колко мале са добрички, мамале? Айде, бабо, почне да танцуваш. Гледай кота. Чупка в кръста. Чупка в кръста. Но, значи да не търсим за Георги. В очи на американците там трябва да пръстите, Ти го покажа. много добре техниката, чувстваните ми на път на търговска света. Шкимбак има. Той прави си грешки, които вече бяхме дефинирали. Отиди по-напред, мамо. Отиди там, отиди. Представете си някой крайните хвана на главата. Не мога да си представя такова нещо. Отиди там, мамо. Тук на място. По-надалеч отиди, че мама не може да те снима. Кажи, Не мигни. едното Едното ухо. Начало крам ме дърпаше за главата, след това се оказа пергел, бъди пергел. Утре ще го искаш да направим като бъркач. Дами и господа, Ще танцува, бе. и Елена Добрикова. Айде, мамо, отиди там, бе, мамо. Ей, там отиди. Не мога да я снимам от тук. Така, бабо. Така, дай. Виж га. Много си близко, мамо. Точно така. Ставай, бързо. Така. Така разкепи. Дигай кръка. Така. Танцувай, давай. Така. Браво. Точно така, бабо.
Brawo! A jest to co? Gdzie prawo się rozdało? A, to